пореден път. Българите в Македония, в нашата Македония са преследвани, бити, с опит за убийства спрямо тях, пребивани, смачквани, не само физически, но и психически. Точната дума е, преследвани са като животни в Македония. Това е плод, защото македонската управа, държава, се чувства безнаказана, чувства се покровителствана от Брюксел. На тях им обещавам, че каквото и да правят, каквото и да предприемат спрямо българите, които живеят там, които са и македонски граждани, няма да има последици. Това е пореден етап, който видяхме вчера, защото вчера от публикувани кадри се вижда как се преследват коли с българска регистрация, за да бъдат свалени хората и пребити. Имам информация от българи, които са родени в Македония, че това е било масова шайка за преследване на българите, като има много голяма част от колите, които са в самото Скопие, са с българска регистрация, тъй като гражданите на Македония, които живеят в Скопие, имат български коли. Така че и те са били преследвани, не е изолиран случай и въобще не става дума за футболно хулиганство. Как може това да спре? И по най-бързия начин, външно министерство, вижте, ние сме членове на Европейския съюз. Ние сме тези, които може да въздействат на членството и кандидатстването на Македония. Ако ние сме реална действаща държава, по най-бързия начин македонския посланик трябва да бъде извикан, трябва да се предприемат строги мерки, трябва да бъде свикан съвета на външните министри в Европейския съюз, трябва по всякакъв начин да се произнесат всички европейски институции, трябва в България да поиска спиране на каквито и да е било разговори с Македония. Вижте, тук говорим за не за нещо свързано с футболно хулиганство, тук говорим за това, че българите в Македония са преследвани като животни, бити, пребивани с опит за убийство. Клуба в Охрид има стрелба по него, това нека не го забравяме. Това е целенасочена политика от страна на македонските управляващи. Нека правим разлика между македонски управляващи и хората, които живеят обаче вътре. Каква е позицията на Възраждане за конституционната реформа? Ще живеем ли в правова държава? Коя конституционна реформа? България или в Македония? България, вярваме се правилно. Не, защото по изискване, говорим за Македония, по изискване за членството на Македония, там също би трябвало да се, вече би трябвало да се направи конституционната промяна и българите да са вписани, но не са вписани. Затова я питах под това... Какво е за бъдещето? За българската конституционна реформа, каква е позицията на Македония? Това е като животното от Лох. Не, всички говорят за него и никой не го е виждал реално. Всички говорят и оправдават, че са в коалиция с ДПС и с ГЕРБ, че са в този парламент, за да направят конституционна реформа, но до днешен нямаме абсолютно нищо. Едни празни обещания, които започнаха и свършиха с това да ликвидират български национален празник и да стигнат до там, че да от трибуната да се призовава да се премахне този мракобесен ден. Добре, сега беше трансфорт, днес се казваше НЕСИ и не сме го видели още. А вашия референдум беше много очевиден. Ами видяхте, потъпка се закона по най-бруталния начин, наруши се закона, защото закона за референдумите е ясен, точен и категоричен. При 200 000 подписа парламента решава дали да има референдум или не. При над 400 000 доказани подписа парламента има единствено задължение да предвижи напред референдума за подписи на срочна дата от президента. Оттам нататък, който има претенции, жали пред конституция, връщам се няколко години по-назад, също нещо се случи с референдума, организиран от Има такъв народ. Тогава в зала беше допуснат референдума, както по закон, и след което беше жалено пред конституционния съд. Разбира се, тогава отпаднаха голяма част от въпроса. Това нещо не се случи, защото, както се казва официално от управляващата ни шайка, референдума в България ще застраши съществуването на еврозоната и ще даде негативна вълна към съществуването въобще на Европейски съюз.